защитени зони в района на Западна Дунавска равнина. В района на Западна Дунавска равнина попадат 8 защитени зони, включени в екологичната мрежа Натура 2000. Това са остров до Горни Цибър, остров Ибиша и Цибърско блато по директивата за птиците и защитени зони Козлодуй, Цибър, острови Козлодуй, остров, островска степ Вадин по директивата за местообитанията. Защитените зони остров до Горни Цибър и остров Ибиша са покрити с млада дървесна растителност, заливни гори от черна елша, бяла върба, бяла и черна топола, както и големи пясъчни коси, обрасли с храсталаци. Тук се опазват къдроглав пеликан, голям и малък корморан, бяла лопатарка, нощна чапла. Обширната влажна зона, богата на водна растителност и открити водни площи, разположена между село Станево и Долни Цибър на брега на река Дунав, известна като защитена зона Цибърско блато, се оказва благоприятно място за различните видове птици. Тук са разпространени ръждива чапла, белоока потапница, голям воден бик, малък воден бик и белобуза рибарка. Степите, дюните, крайречните гори от елша и върба и високите треви покрай реките на защитените зони Козлодуй, Цибър, остров, островска степ Вадин, острови Козлодуй са подходящи местообитания за много бозайници, плечуги, земноводни и риби, които се опазват тук. Сред тях са видрата, лалугера, тритона, шипоопашатата и обикновената блатна костенурки. Жълтокоремната и червенокоремната бумка, белоперата кротушка, курчивката, мряната и щипока. Чрез програмата на Европейския съюз Натура 2000 се цели не само да бъдат опазвани тези видове и местообитания, но и да бъдат възстановявани там, където е нужно.